Здравейте, аз съм Дел и днес ще продавам пица, да видим дали някой ще ме разпознае. Това ще имаме повече. Здрасти, аз искам... знам кой си. Доминос специална, искам голяма без гъби. Как се казвате ви? Аз се казвам Диди. Как? Диди. Искам и... Какво казва Маринка? Кола? Добре, аз само ще пицата, може да още имаш... Доминос специална, без гъби, моля. Какъв размер? От най-големия. Добре, Диди. Ще платите като е готово всичко. Добре. Мерси. Добър ден. Ето. Здравейте. Сега. Българска... Може ли автограф после? Защо? Защото така. Защо ви автограф? Значи ще ми кажете ли пак каква ще искате? Една българска. Каква да бъде? Голяма стъпка со. Голяма с тънко. Тънко, да. Добре. И една домино специална по същия начин. Добре. 22,40 е сметката. След 15 минути обаче. Не, няма нужда. После ще платя. И ще ви викам. Добре нас. Но защо не мога да разбера? А вие кой мислите, че съм? Не си Дел. Не съм Дел. Не. Постоянно ми казва, че съм прекласница. Ще ви реши ли така после? Айде.